Здравейте и добре дошли в този ранен и едновременно късен час. Вие, нашите гости на рубриката "Последите" на изгубените книги. Защото това е, меко казано, популяризаторска рубрика, фенска рубрика и дори в някакъв смисъл предложение да се запознаят хората с част от литературата, ако проявят интерес дори да могат да видят защо мене ме коси това, че случаите, тук трилогия е прекъсната и то по малко шашев начин. Днес искам да ви представя Уилям Гибсън. Искам да ви представя Уилям Гибсън, който на българската публика е добре познат в трилогията си за The Sprawl Trilogy, издадена от Камея. Една прекрасна поредица. Преводите са, мисля, че на Григор Гачев, пардон. Прияти добре, смятам, прияти добре. И поредицата на Камея е една от най-хубавите неща. Но веднага след началните така да кажем номера на Камея следва и едно след друго заглавие, което човек като го погледне, може да си помисли, че това е сякаш четвърта част на New Romancer, заедно с другите два романа, като на български преведено Нулев борач. Но смятам, че Граф Нула. Може да поспорим дори, ако искате, мога да дадете вашите версии в коментарите. Другото е Мона Лиза Овърдрайв. Така, това е Virtual Light, виртуална светлина, което е първата част от трилогията за мостът, The Bridge Trilogy. Тя е много интересна, разбира се. По нещо си прилича на New Romancer и така, но много далеч. По-скоро са други закачките там. И ще развиват събитието по малко по шашев начин. Първата книга, тази виртуална светлина, се развива на мостът. Това е местообиталище на много хора. Разбира се, може да си представите постапокалиптичен свят. Със своите предизвикателства на пренаселеност, разбира се, типичните сайбърг-пънк клишета, и които, разбира се, си харесват, и всички много интересни персонажи. Нещо, което на мен ми е много любима част от цялата тази работа, малко по-късно втората част от трилогията за моста е издадена като това, от заглавието Идол, така се казва, така се казва на английски, но това е, както може да се види, може да не може да се види, Кристалната библиотека. Аз много често правя в съзнанието си, то е така, наричам Квазър. Кристалната библиотека на Квазър. И случая дори е баш така. Мисля. Да, и Квазър е така. Защо? Защото тази кой номер всъщност усетеше номер е 34, да, те са, ако се лъжат, 44 бяха, 46, забравих, 43. В този смисъл по-късно, да, 2002 година това. Те са Кристалната библиотека е колаборация. В някои заглавия ще видите, че пише вътре Орфия, Камея, може нещо друго да мога да пропускам. Тоест, различни издателства си помагат за да направят една чудесна поредица. Смятам, че това е нещо, което е най-красивото нещо като
по почин. Разбира се, хората, които са камея, те са и квазар, но дори, нали, аз не правя грешка, че в този смисъл на думата, че камея и квазар са конкуренции, но самият факт, че виждате Орфия, и не се трябваше погледна и още кои други в колаборация с този голям проект. Нещо голямо. И също, защото ви говоря за трилогия, очевидно, пак показвам само две книги. Първата, която е номер 18, поредицата на Камея са, ако се бъркам, 25-та заглавие. Тази, да, то 97-ма. 97-ма минават редица години до 2002, 5 начина, ако не се лъжа, за да се затая. На английски, мисля, че те пак са през някакви такива 3-4 години разстояние. Я да видя, кое е виртуална светлина. 91, втора, ако не се лъжа. 93-та. Така, Virtual Light, 93-та година. Превел я е Зарков, Владимир Зарков, който е много готин. Той е един от най-добрите ни преводачи, един от моите любимци всъщност. Може би и на вас, ако си направите труда да видите кои заглавия превел, може би да решите, че и на вас ви любимци. Мисля, че второто заглавие от друг преводач. Точно така. Тя е 96-та. Идоро от Пламен Реджов. 2002 година. Да, излиза 2002 година. Сиреч 3 години по-късно. Така. И ако не се лъжа, нещо, което липсва тук, на английски се казва All Tomorrow's Parties, е от 99 година. Сиреч тогава нещата почват да се закучват в България изобщо и така нататък. Тук има една заигравка на думи, разбира се, че All Tomorrow's Parties очевидно зачи всички утрешни партита купони, но в моето съзнание е така, че ако това заглавие види свят, разбира се, не съм преводач, бога ми, също ще да е много хубаво. Аз даже художник може да не стане, между съм мързелив, така не стана преводач. Обаче в моето съзнание, именно във връзка с събития от романа, на български трябва да бъде всички възможни утре. Или всяко възможно утре. Смятам, че именно защото самия Марсел Пруст в последите на изгубеното време, то е едно такова, как се в литература се нарича conscious stream, в смисъл поток на съзнанието. Едни спомени идват, други изчезват, буквално както човек си разказва, мога да забрави нещо, мога веднага за това да се пресети друго. И си представете, че отново, че в един момент сме забрали нещо, насели сме се през 2002 година. Но днес, през 2024 година, ние намираме своята идея, своят път към утре. Път към едно от възможните утрета. Благодарим ви с рубриката по следите на изгубените книги. И надявам се намерени. In the decade following Uillam Gibson's acclaimed Sprawl trilogy, he wrote another series set in the decrepit San Francisco-Oakland Bay Bridge area in the aftermath of a devastating earthquake. They are all somewhat disconnected stories with a shared universe and timeline. The first in the series, Virtual Light, follows the story of a bike messenger who steals a pair of glasses from a rude customer out of spite. Obliviously, her petty crime would lead to a vast conspiracy. Now cops, corporate henchmen, and a hitman are all in hot pursuit to reclaim her unlikely prize. Here, check it out. He put them on her. She was facing the city when he did it. Financial district, the hills behind that. These towers blooming there. Buildings bigger than anything. A stone regular grid of them marching in from the hills. Then Chinese writing filled the sky. Sammy. She felt him grab her as she lost her balance.
Chinese writing twisted into English. Sunflower Corporation. Anything she focused on, another label hit the sky. Dense patches of technical words she didn't understand. They were a pair of virtual light glasses containing the plans for a complete transformation of the city using nanotechnology. Priceless and dangerous to keep around, but it was too late to undo her mistake. The client turns up dead. The bloodhounds were on her trail, and they would take no prisoners. VL technology is similar to augmented reality hardware like Microsoft's HoloLens, but instead of projecting light onto transparent lenses, VL transmits images and sensations to our eyes directly, without the use of photon particles. This tech was based on a real-life hypothesis by scientist Stephen Beck. Gibson's style and colorful characterization of the future were unparalleled. His biting satire includes the sensationalist reality TV show Cops in Trouble, a porn star suspiciously similar to a contemporary pop diva, and the church's demonization of virtual reality. In classic cyberpunk style, the upper class of society maintains power and influence, while the lower class has to fight over the scraps. The story instills a deep sense of paranoia. No one can be trusted, and no one is beyond reproach. The second book in the Bridge trilogy is Idaru, a cyber detective novel about Colin Laney, a data miner, and his investigation of a rock star who vows to marry a virtual hologram pop idol. The book gives an insight into Japan, its unique lifestyles, and the culture shock foreigners experience while visiting there. The novel explores the concept of nodal points, fault lines among masses of data, which mark the divergence in the course of history or in the lives of individuals. When his techniques prove to be reliable, Laney becomes a sought-after asset with his unique nodal approach in analyzing data and predicting future events. What are the nodal points? Laney looked at the bubbles on the surface of his beer. It's like seeing things in clouds, Laney said, except the things you see are really there. She put her sake down. Yamazaki promised me you weren't crazy. It's not crazy. It's something to do with how I process low-level broad-spectrum input. Something to do with pattern recognition. And SlitScan hired you on the basis of that? They hired me when I demonstrated that it works. But I can't do that with the kind of data you showed me today. Gibson has identified Laney's methods as a metaphor for how he taps into the shifting trends of society in his own writing. Marrying a virtual AI would have been ludicrous in 1996, but since the book's publishing, this has indeed happened in real-life Japan, strengthening the aura of foresight already present in Gibson's writing. Life imitating art. Virtual Light and Idaru's characters were woven together to form a new plot in the final book of the trilogy. All Tomorrow's Parties follows the Netrunner from the previous book, Laney. It's set in the broken cityscape of the Bridge area. We see what's left of post-millennial San Francisco, serenaded by the death throes of a once prosperous society, with a hint of impending oblivion lingering underneath every sentence. Laney's obsessed with preventing a significant event that may change the course of history, as predicted in a new nodal point. This book illustrates a common take on Gibson's work, that it's more about the texture than the plot, the dismal and beautiful world, the vivid characters, and the concepts he explores. Laney reaches up and removes the bulky, old-fashioned iPhones. Yamazaki cannot see what outputs to them, but the shifting light from the display reveals Laney's hollowed eyes. It's all going to change, Yamazaki. We're coming up on the mother of all nodal points. I can see it now. It's all going to change. I don't understand. Know what the joke is? It didn't change when they thought it would. Millennium was a Christian holiday. I've been looking at history, Yamazaki. I can see the nodal points in history. Last time we had one like this was 1911.
What happened in 1911? Everything changed. Along with the influx of cyberpunk literature, an explosion of comic books and animation was on the rise. It ranged from rebooted, traditional comic book heroes to refreshingly new stories about futurist metropolises.